Експедицията за Гаша Бум започва в град Скардо, столицата на Гилгит Балтистан, провинция в Северен Пакистан. Този път не съм сам и тръгваме заедно с Слави, за който това е едва първият 8000-ник. Предстои ни малък пазар, 100 км с джипове и нагоре продължаваме към базовия лагер. Сега сме едва началото на юни, а лятото за мен май вече свърши. Това е края на пътя и от тук започва ходенето нагоре. Трекинг около 120 км. Добре, оказваме му първа помощ. Той направо си го откъснал тук, това че от месото няма. Още 20 км. Лагера Паю. Вкусно. Друго си да ходим двама пилози на експедиция. И ето сега Слави успя да фана една въжка хималайска гама. Това е вид, който се среща около 3600, горе-долу до лагера Паю. Но не е чест. Общо взето, първият за два дена трекинг, първите два екземпляра мъжко и женско животно. Така че сега ще го пуснем. В 2014 година, вместо огромно езеро, вече са останали само две локви. Останал се някъде изтекло. Един гекон, дребничък, който преди съм засичал тук, казва се Тениодактилус тибетанус или тибетски гекон. Качва се някъде около 3600 метра. Просто чудо как намира тук условия да седи цяла година, обаче ето го, тук се среща под всички тия камъни. Ти кажа, това си е 30, над 30 кило. Отметнахме още 20 км, вече сме на 4000 метра. Лагер Ортокас. Планината започва тук нагоре. И тук съкръщаваме малко пътя. И ето ни на края вече на базов лагер. В лагер има само една испанска експедиция и ние. Сега ни предстои да си оборудваме лагера, палатките да си наредиме, така че са два дни почивка. Общо 7 базови лагери са разположени на Мораната. И ето го нашия лагер, последен от всички. Време беше днеска да направим общо събрание на всички, които са от Гаша Бумите. Установихме, че 16 човека ще катериме Гаша Бум 2. И току-що направихме план кой какво да носи, кой как ще се помага с другите. Така че хем ледникът от лагер е много да обезопасен. Хем и нагоре да фиксираме така нареченото Банана Рич. Да знаеш само, че утре най-вероятно тръгваме в атака. Времето го дават 3 дена да е хубаво, така че трябва да се вместиме и на четвъртия, петия максимум да се прибереме. Първо изкачване по ледника. Тук сме горе-долу около средата, 3 часа. И трудното свърши, обаче пак е страшно нацепено.
Така че сега продължаваме много внимателно бързани. Слави, как беше? Алпинизма не е за дебели. Дами и господа, връх Гашера Бурум 2. Първият етап от аклиматизацията приключи добре. Чувствам се отлично, ще почина няколко дена в базовия лагер, ще зареда батериите и после пак тръгваме нагоре. Баси ледник. Вече 2 часа на тука и поне още един има. Пълен кошмар и лабиринт. За мое голямо съжаление трябва да се тръгна от експедицията. Поради неотложни бизнес дела, зовът ме обратно в Европа, по дяволите трябва да се тръгна. Пак вали сняг. И я всеки ден. Тук се топи доста бързо, обаче горе в планината си остава. Днеска 5, 10, 20 см. Но успяваме да пробиеме. Днеска е толкова слънчево, че направо да си помислиш и що не сме горе по баира. Само, че е много ветровито. А и другото е, че почиваме. Не сме се възстановили от предният опит. И затова сега седим всичките и си почиваме. Ядеме. И... както се вижда, печеме. Фотокапаните са най-единствените помощници тук, които могат да покажат какво живее сред ледовете. Сега ще видим в импровизиран ни офис. Описваме ходките. Една лисица през нощта и един гарбан грубар. Чудесни находки. Въобще не очаквах, че това капан така ще проработи. И ето. Пак тръгвам нагоре. Ще премина през 3 лагера и сигурно отново ще се наложи да пробием километри партина. Успяхме да фиксираме само 300 метра от маршрута и много трудните пасажи ще се наложи да ги минам без осигуровка. Но в алпинизма често е така. Това му се казва скрита съпнатина. Ходиш, ходиш, падаш. Само 20 дена откакто сме дошли и някои от десетките снежни мостове по ледника стават абсолютно непреминаваеми. Опасни. Студеното и трудното свърши. Сутринта беше минус 17, вече е 9 часа и е адска жега. Няма никакъв вятър. И сега се намирам на така начиния траверс. Километър и половина под върховата пирамида, след което като излеза е само върха. Сега имам време, но ще имаме нататък как ще бъде. Французите се отказаха. Още рано сутринта фана ги шубе, че е много сняга. По трасето аз някакси се мушкам. И ето го. След много газене на дълбок сняг, най-накрая на върха. Не точно, почивам си. И след малко ще окача. Първи неуспешен опит. След 13 часа разбиване на партина ужасно се уморих и прецених, че няма да мога да ги смина последните 130 метра. Стигнах 7900. Обаче следващия опит. Повечето върхове ги вкарвам и изкачвам от втори опит. Сега се прибирам, ужасно уморен. В
Quaker 3. Лагер 3. Препичваме се на последните слънчеви лъчи. И след около 2 часа вече всички сме заспали. И след около още 3 ставаме за атака. Този път и аз мисля, че ще стане по-рано. Някъде около полунощ. Защото прогнозата за утре е, че ще бъде хубаво времето само сутринта. Така че да не успееме. Ето тези 40 метра не ми стигнаха през 2009 година, за да изкача Гаше Рунтай. Обаче ето сега ги минах. Ето го върха. Вчера бях на върха, обаче не се получи да слеза до базовия лагер. Хванаме на ледника топлото време и се наложи да правя един дъждовен бивак. Зичката отгоре, палатката ми изчезна една-два от треките. Падна лагер 3, а на лагер 2 трябваше да слизам с ръкавици само през цялото време, защото някой ми беше отказано седалката. Така че излиза, че спасяването от лагерите е далеч по-трудната задача, отколкото изкачването на самия връх. А вчера бях на върха, тега ще е било на 2. Тежка експедиция, обаче. Ето го тлачат и помощникът дойдоха да ме посрещнат. Взеха ми раницата. Не можах да му откажа. Сега се наям, се изкъпа и сигурно утре живот и здраве. Идват носачите. Тръгваме надолу. Тежка експедиция беше. Чих Гаше Брум, прибрах се за 20 дни в София, почивах, ядох, дебелях и сега отново се връщам в Хималайта. Тръгвам към Далагири. Дали ще го кача, ще видим. Този град сякаш не се променя. След земетресението през 2015 година всичко изглежда възстановено. Хората продължават да си живеят живота и въпреки бедността изглеждат щастливи. Този път ще бъда с една испанска група, водена от батера на Карлос Сория. Вече сме в Похара. До тук с полетите, до утре с джип. С 28 хилядника от двете страни, Анапурна и Далагири, Кали Гандаки е най-дълбоко врязаната река в земята, с почти 7000 метра разлика от реката до околните върхове. Това е една от географските чудеса на Хималайте.
преди час се натъкнахме на земно свличане, сега отново сме, но чакането ще бъде повече. Работниците работят само до 7 часа и затова последните километри ще ги сходим пеша. Марфа е село в бившото кралство Мустанг, раят на ябълките, и тук започва нашия трекинг към базовия лагер. Цяла нощ валя, всичко е подгизнало и се реши да изкараме един ден тук и да изсъхнеме. За първи път вижда маркировка. Колец, жълто и черно. Като при нас. На 30 август стигаме до базовия лагер на 4600. Наоколо са безрадостни кафяви камъни, но това ще бъде моя дом в следващия един месец. Ей, давай, давай! Окей, филис, филис! Само няколко дни след пристигане в базовия лагер, мусонът изведнъж намаля и планината се отвори. Без да губя време, събрах целия си багаж и тръгвам нагоре. Аклиматизиран съм добре, чувствам се отлично, така че имам сила да стигна до възможно най-високия лагер. Това ще бъде първо излизане по маршрута. Леле, в виелицата съм си направил палатката на ръба на една цепнатина, като дъното не се вижда. Това са цепнатини по 5-6 метра, но слава богу съм на 2 метра разстояние от самата цепнатина. Преминаването на ледника под Долагири няма нищо общо с Кашибрумския. Това като му фанеш на щацката и го научаваш и минаваш за един час под Кашибрум, ситуацията беше коренно различна. Борахме се часове и никога нямаше научване. Анапурна. Така както се вижда от лагер 2 от Долагири 6600.
Ето е маршрута между базовия лагер, лагер 1, лагер 2. И аз в момента съм около 7000 метра, малко под лагер 3. Разрушението лагер 3. Испанците, групата на Карл Сория, ще тръгнат някъде в 10 часа, т.е. след 3 часа. Аз обаче ще ги догоня, защото съм без пухлин костюм и единственият шанс да се стопла и да се движа. Мамичката му, те тичам в мой стил, лати и всички се загубихме. Стигнах билото на 8.50 и видях, че върха е по това потъжение, обаче оттам не може. Слезохме долу и вече времето изтече. Всички сме уморени, така че първи опит завършен успешно. Че само на 3 метра от палатката сложих фотокапан, за да видя птиците, които кацат на бунището, което се изхвърлят остатъците от храната ни. Вече имам 3 вида за по-малко от половин ден. С една кошница готвач на ринджи успя да пане европейска герга. За първи път виждам някой да посмее да го лови. Те сега ще я разгледат и ще я пуснат. Това беше доставка на плодове, на зеленчуци, на пиле и на разни други продукти, включително и бира, която шерпите много обичат. Използвам времето да се подготвя, всеки ден правих изкачвания. И се надях по-скоро и по-скоро се отвори. След 11 дни лошо време, върхът Красавец най-накрая се отвори. Штурмовите лагери са ми любимите, защото в тях свършва носенето на тежка граница и започва самото катерене. А то ми е най-любим, защото в него мога да кацнеш само с самохват или с джаджа за спускане и не го виждаш една минута преди да го стигнеш. Държат те води. We'll be right back.
Далагири! 8167 метра! Експедиция Далагири приключи успешно и още дори не съм се отдалечил много от гиганта, но си мисля за следващите върхове. Само 4 останаха. Живот и здраве. Трябва да ги кача следващите няколко години.